Старт. Айде, карате. Я ме снимай да видя аз как съм. Здрасти, хора. О май гад, ти си сериозен. Виж ме, гледай. Виж нещо. Ето. Хайде, вземи. Come on, bro. You born as fuck, boy. Come on. Born as fucking boy. Не точно така, виж. Е така прави, виж. Гледай. Значи, правиш така. Хоп, виж. Значи, хоп. Аз не... Виж се. И като ти пада, правиш още един път, виж. Не е така. Аз не опитвам правя твоето нещо. Но направи ти нещо кратко. Да мислям. Еми. Ето. Случи. Да го увеличам. Да го я напълня. Пак. Да аз да опитам. Your turn. Come on, bro. Show them something. What the hell is he doing? Here, mine. Here. This is what the hell are you doing? Hold. My turn. It's my turn. И...